стъпи и се отпусни. Остави всичко да се разсея, да изчезне, да се стопи и остани в това пространство, в това време, в това усещане. Както тялото е настанено на земята, на стола, където си сега. Пусни ръцете, краката до едно усещане за застиване, за потъване. И чувайки моят глас, можеш да свържеш намерението си за благотворна промяна, за блага трансформация с моят глас и да съдействаш. Намерение в теб, което съдейства. Оставяйки сега тялото да потъне в тази релаксация и ума да я последва или обратното. Нека и дишането се установи до по-фино, до по-леко, сънно дишане. До това фино потъване в сънното дишане. Можеш съзнателно да възнамериш. Искам да вляза навътре. Искам да преодолея онези бариери, онези пречки, онези защитни механизми на изтласкване и потискане. Искам да махна външната тапа на ума, да го оставя да спре, да притихне този ум. Искам да отговоря на очакването на собствения си безкрай, да потъна в състояние на транс. Да вляза в тази роля, която да стане реалност. Този медитативен транс. Това потъване в състоянието на отпускане. Това влизане на мозъка до по-бавни, до по-спокойни вълни на ресурс. Можеш да почувстваш, да усетиш как проблясват нови зони в мозъка ти. Нови пространства, нови възможности и се свързват с старото в теб. С това, което се извади в теб. Това, което любовта в теб иска да преобразуваш. Тези въглища на старото, на навика, на страхуваното, на тъгуваното, на виновното. Това, което е нужно да се вложи в горивото на опита, в горнилото на любовта ти. Тези нови зони в мозъка, това проблясване на нервната система в нов режим. Сякаш един нов ток протича през цялото тяло. Тази кундалини, този ток на любовта. Това сливане на съзнание с подсъзнание и ресурсно свръхсъзнание. Пусни нещата да бъдат каквито са. Така, съвсем простичко сега. Отпусни тялото. Наблюдавай тези напрежения. Погали ги, както майка погалва детето си. Независимо дали си мъж или жена. Намери в себе си тази майчина част, тази любяща част, която погалва, стопля, гушка, приема и обгръща и погали фонтанелата си. Сякаш твоето внимание сега се преобразува до едни ръце от любяща светлина. Погали скалпа си, погали се по косата с тези ръце от светлина. Почувствай любовта, която идва от Бога, от вечната ти душа отвътре. Погали косата си, погали се. Погали се по тила, по темето, по челото, бавно, спокойно, почувствай, виж, усети тези ръце.
тези ръце от светлина. Погали се по бузите, сякаш нещо в тебе, онази част, безкрайна и вечна, е излязла сега. И освен ръце, можеш и да видиш себе си отстрани. Виж лицето си и докато погалваш главата си, отпускаш всичко. Целуни се по челото, целуни се по бузите, целуни се по очите, по клепачите, целуни се по носа, по устните, по брадичката, по врата, по главата, погали се. Прегърни самия себе си с това тяло от светлина. И сякаш помасажирай ръцете надолу с тези ръце от светлина. Почувствай това духовно сърце сега, с което можеш да прегърнеш това физическо тяло и да му благодариш и да го отпуснеш с тази любяща благодарност. Отпусни ръцете, остави ги да натежат там до тялото. Едно издишване и натежаване, издишване и натежаване, издишване и натежаване, издишване и натежаване на ръцете, на слънчевия сплит, на торса, на гърба, на главата. Сякаш при издишване се получава една пулсация, фина пулсация, леко разклащане, фино потреперване. И едно издишване сякаш те кара да преминеш през един слой от навън към навътре. Слой от външно съзнание към вътрешна реалност. И още едно издишване и отпускане и преминаване през още един слой навътре и още по-пълно отпускане, сякаш цялото тяло и съзнание преминава още по-навътре към отпускането в тази цялостна реалност. Отново прегърни себе си, виж се отстрани, погали се, отпусни краката, погали се по слънчевия сплит. И сякаш тези ръце от светлина сега могат да проникнат навътре, да погалят нервната система, да задействат парасимпатикуса, да успокоят симпатикуса и да задействат парасимпатикуса в това отпускане. Нека тези ръце да влязат в корема и да погалят нервус вагус, този блуждаещ нерв. Почувствай радостта на коремния мозък. Погали тази нервна система в корема. Прокарай ги през краката си, през костите си. Това дълбоко влизане в мощите на костите, в костния мозък. Прокарай ръцете си там, където все още има напрежение. И го благослови, го погали, го разнеси. Там, където вече има спокойствие. И разлей спокойствието там, където все още има от напрежението. Едно издишване, едно отпускане навътре към още по-дълбок слой, където съзнанието се слива с по-широко съзнание, проникващо навътре и разширяващо се навътре.
Почувствай мъжкото и женското сега. Тези полярности премени от едната в другата, чисто като енергия. Тези полярности. Ако си мъж, вътрешната жена и мъжа отвънка, или жена наобратно, жената отвън и мъжа отвътре. И тази кашлица. Какво отразява в теб тази кашлица? Има ли хармония между мъжкото и женското? В самия теб, навътре в теб. За да има хармония и навън, в общуването с партньора, с другия човек до теб. Това усещане за навътре, навън, тези контраполярности отвътре и външната ти мъжка или женска полярност. Когато оставиш ума да премине през това разграничение и да изчезнеш отвъд него, нека моят глас да се свърже още по-дълбоко с твоето намерение за любяща промяна навътре в себе си. Сякаш тръгваш по една пътека на спечелване на себе си, на онова, от което си бягала. Там, сред житейските трудности, там, където в онзи замък живее принцесата на душата ти, почувствай как ти героят иска да я стигне. Виж тези дракони на страховете ти. Те се скачат върху тебе. Зъбят се. Усети раздиранията в тялото си. Това страхувано пространство. Тази душа. Този дух. Кой си ти? Коя си ти? Принцесата ли си там вътре, или си героят, който спасява принцесата? Или си и това, и това? Можеш да усетиш как няма битка всъщност. Но има едно осъзнаване. Господи, научи ме да осъзная илюзорността на тези страхове в мен. Когато осъзная, че не битка е нужна, а любов, тогава мога да глушна тези дракони, да се сприятеля с тях. Тогава нагонът ми се слива с любовта. А душата ми е ето тук и никъде не е била никога, а точно тук. И тази врата на тази кула не е била заключена. Почувствай това сливане между героя и принцесата, между духа и душата, отвън и отвътре, отвътре и отвън, мъжко и женско. Там, където този танц на Ин и Ян образува вихъра и магнита на живота. Пусни ума сега да си отиде отвъд тези образи и за малко да се стопи до нищото, което съдържа всичкото. Над познанието, но в усещането за незнание, охотно приемано от това ново съзнание, на разширено пространство в себе познанието.
Сега съвсем естествено пусни всичко това да се стопи. И възнамери 3 пъти тази санкалпа. За мен любовта е най-важното нещо. Любовта – най-важното нещо. Любовта – най-важното нещо. И осъзнавайки този център от любов и това приземяване на висшето тук и сега, почувствай, че то никога не е било другаде. И че и висше и нише е една игра на думи и илюзия. И оставяйки тялото да се отпусне още повече, се разходи в тази лодка, която носи душата ти. Да, това тяло, този храм, тази лодка. Усети центровете на това тяло. Почувствай главата си. Можеш ли да я оставиш свободна, пълна с една виделина и интуиция, отвъд малката механична логика, отвъд преди и след, минало и бъдеще, но сега в интуицията, в едно отпускане, слез надолу в гърления си център. Можеш ли там да манифестираш любовта, да я проявяваш? Чуй собствения си глас сега, който се носи по земята. Чуй гласа си, как говориш чудесно, как той съдържа любовта, как я дава на хората, на животните, на растенията, на обществото, на земята. Сякаш собственият ти глас сега манифестираш тази любов, идваща от едно дълбоко генериране отвътре, се разнася из цялата планета, прокънтява, преминава през нея, пречиства я. Можеш да усетиш как благославяш хората, земята, как това магично твое слово сега, този благословен глас, твоят глас, е проява на тази божествена любов, чудна любов. Чуй гласа си и отново благослови планетата. Почувствай как той прокънтява през цялата земя, влиза навътре в недрата, възкачва се до планините, преминава през всеки човек, и близък, и далечен, и приятел, и труден за тебе, поравно и еднакво. Слез надолу. Там в това духовно сърце, по средата на гърдите, този център на интуицията, на призванието, на посоката, и усети това ядро на любовта. Пусни я да извира. Не е нужно да знаеш, че тя идва от безкрая, защото сега си в безкрая. Когато пуснеш ума да се стопи, идентификацията ти вече е там, в центъра на това чувство и принцип на любов. Пусни я в ръцете си, в краката си, нагоре в гласа си, през врата си, и отново глас пълен с любов към цялата земя. Действия пълни с любов. Понякога мека и обемаща, понякога твърда и поставяща здрави граници.
И тази, и тази. И по мъжки начин, и по женски начин проявена. И слез надолу сега. Надолу към слънчевия сплит. Този център на его. Аз имам здраво его. Погали, усети присъствието си на тази земя. Почувствай връзката между егото и любовта на сърцето над него. Господи, да бъде Твоята воля. Чувствай как егото сега се синхронизира с любовта и става неин инструмент. Инструмент. Просто инструмент. И иди сега наляво към Далака. Това присъствие на интуиция, чисто телесна интуиция, чисто телесно усещане за благополучие там в Далака. Благополучие, интуиция. Самостойност. Погали Далак. Почувствай енергийната му стойност. И отиди надясно сега към черния дроб. Този трансформатор. Емоционалният ти център. Отвъд физическия орган, в емоциите там. Нека всеки гняв сега се стопи до едно благо усещане за прошка. Прошка, благост, доброта. Слез надолу, в долната част на корема, там в червата, в сакралния център. Почувствай тази основна енергия. Тя е свещена, сексуална, свещена, чиста. Имам ли отклик от този център, когато правя нещо? От ума ли го решавам или от дълбоката си свещеност? Там в корема си, в този хара център. Можеш да усетиш тая енергийна структура. Там в долната част на корема. Тази вибрация, това трепкане, този генератор там от енергия, сексуална, творческа, любяща енергия. Имам ли отклик? Имам ли невинност в приемането на собствената сексуалност, полярност, мъжка, женска, творческа? Отиди още по-надолу, в основата на тялото, в опашката. Сякаш дълбоки нишки проникват чак до центъра на земята. Това заземяване, този граундинг. Почувствай как спокойно ходиш по тази земя. Това отпускане на долната част, този коренен център. Заземяване, стабилно стъпване. Едно естествено напрежение, жужжащо напрежение, което се свързва с сексуалността, с телесното здраве, с интуицията, с емоцията, с любовта, с манифестирането, с безкрая. Почувствай каналите в тялото си, които свързват вътрешните зони, центрове, енергията на аурата си,
обгръщаща, проникваща, насищаща, понякога от здраво, от блъскваща и себезаявяваща се. Можеш да усетиш себе си като енергийно същество. Мъж или жена отвън и обратното отвътре. Тази хармония сега. Какво е за тебе тази кашлица в този момент? Какво синхронично отразява в теб? Между мъжа и жената в теб. Почувствай какво събужда в теб. Какво ражда в теб тази кашлица сега? Като чуеш мъж и жена и тази кашлица. Какво се събужда там отвътре? Сега ги прегърни мъжкото и женското, отвътре и отвън. И ги остави да потанцуват. Сега насочи ума към дишването и бавно се върни. Върни се тук и сега в това пространство, усещайки моята кашлица. Пусни любовта в живота си, тази, която преодолява трудностите, болката, нужната болка. Любовта, която прегръща доброто и мекото и приятното, но и болезненото и нараняващото понякога. Любовта, която е над плюса и минуса и се проявява във всеки миг от живота ти. Вдишай по-дълбоко, дишай по-дълбоко, бавно се върни, раздвижи се и обичай. Обичай и осъзнай, че без любов няма нищо.